Здравейте, приятели! Искам да ви кажа, че днес на 17 месец 2017 година. Днес баща ми се дойде, след като той е речея и пътува и съответно не си е супер, но искам да ви се извиня, ако не качвам често толкова клипове, но исках да знаете причината. Може да нямаме време, но стават 3 дни, докато по-скоро 2 дни, но като включим днескашния ден, 3, докато заминем на море и сме нагласили и багажите и съответно това е. И искам да ви кажа, това не е моята стая, това е холът. Навън времето е адски гадно. Ние заминаваме в четвъртък, който би трябвало да е, на 21 заминаваме май, може би. Може би, на 21, не знам. И сме за 5 дни. За първ път ще ходим за 5 дни. Преди сме ходили за по една седмица, но тъй като почти всяка година ходим на едно и също море. Решихме вече за другата да разнообразим днес. По-точно тази година, за последно да ходим там. И платени сме си и all inclusive, така че може би ще снимам, може би не, но 100% ще снимам. Да, всъщност ще снимам. И искам да ви кажа, че това ще снимам. Хората в стадиона отиват на тренировка. И може би днес ще направя още един клип. И но може и този да е последния, чак докато отидем на море. През пътя няма за какво да снимам, повярвайте ми. Пък и то май за 5, може би 5 часа е отиването, 5 часа е връщането, не знам. Но на връщане ще минем през мола във Варна за Макдоналдс да си вземем, така че невероятно тогава ще снимам, когато се връщаме. Когато вече сме пристигнали и слизаме от колата, няма